И здравейте, пиче, аз съм The Battle Brigade, тук с мене. Радина. И това е нашето дете тук. Какви просто ти говориш? Намерихме се да накара детето от площадката долу. Добре. И решихме да пробваме да играем в Survival. Направихме един опит. Неуспешен. Да. И така. Да вземем малко дървче. Дърво. Направихме един опит. Неуспешен. След това рестартираме сървъра, почнахме наново. Колко пъти ще го повториш това, че правихме опит и не беше успешен? Казваме другата За част. снимане. Shut up. Така. Сега трябва да намерим село. След това да се правим къща. Някакви други работи. Стъпа до село. Тафо. Не до село, казах, да се намерим село и след това да се направим къща. И виждаме някакво меле там с някаква овца и радито. Прасета. Всички прасета на мезета. С тя прасета. Такова бая прасета. Ще да се направя такова. Пръчки. Ще направя една брадвичка. Ще направя една кирка. Сега взема камък. Stone Age. Вече съм в каменната ера. И аз влизам в каменната ера. Бумбала кака. Ама трябва да говорим като нея ера. Каменната ера. Се направи всичко каменно. Опа. Стига да... Радино! Така. Тъпа... Няма ми викаш Радино! Що? Къде ми крафтинг тейбъл? Александро! Може ли камъка? Не може. Ай, пресъднаме! What the be? Спри са! Спри са! Сега да създим едно дърво под нея. Малко си говоря съм със, защото съм болен. Ма няма проблем. Имаш ли крафтинг тейбъл? Нямам крафтинг тейбъл. Може ли, имате право да броите това в коментарите, да броите колко пъти съм брал и напишите в коментарите. Вече един път. Два пъти всъщност. Ти ме уби един път. Не съм то била. Да, не? Искаш ли да умреш още един път? Да. Да, не? По принцип се вижда мишката. Хората не я виждат, ама аз се показвам пак. Стига, бе. Спри се, Радино. Радке! С нея много са обичаме, нали така? Не. Също така обичаме да се дразним. И то много. Казах не. Ааа. Ба.
Дали е не? Кашляй, кашляй, то полезно. Дали е не? Да млъкни. Дали е не? Колко кол имаш? Няма ти кажа, И що? защото не заслужаваш. Добре. Колко ти дълъг носа и 2 педи от къса. Я ти го да! What the fuck? Умирам. Ме питаш колко кол имам. Аз ти казвам. Кажи истината, да fuck. Детето. 22. Аз съм 45. И браво, фокус ли са? Да. Имам 40. Айде, почти 100 кол. Още малко. 59 още малко и стак. Още малко и видях. Я така му може ли Iron? Моля се. Нямам. Игра, моля се. Дай ми Iron. Игра. Добре, ще ми даде скелети, обаче няма да ще такова, така ли? Много мило. Нима сте нещастник. Зомби, крипър и... Бут. Карма. Колко кол имаш? Стаки 2. Колко? Стаки 2. Мърсен файтинг. Аз съм Стоян Колев. Айде. С тебе се занимавам. Скелет. Мръсен. Абе, какво е с пещера? Той като лабиринт. Това нещо. Не. Може ли да ме оставиш? По принцип... Не оцелих водата. Телепортирай се до мене. О, майко! Ще телепортнеш ли? Не готов. По принцип играем само с два чита. И те са Keep Inventory, защото са не много, като си губим айтемите. И това. Телепорт. Другите не ги приемам. Трябва да намерим село. В саваната се намеря най-лесно село. Или в пустиня. Май. Колко кол имаш? Стаки 2. Аз съм стаки 12. Стига с този скол, сега дай да намерим айрон. 2 стаки. Ми. 2 стаки и 14. Общо. О, не! Помощ! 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 Къде си? Що правиш в ти сега? Не. Ам. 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 Какво па... О! Имам цел. Спарта. This is Спарта. This is my cat. Умри бе! Пасти. Я голд. Сляпо също. Желато! Мамо! Умирам. Умирам. Какво ти дърва тук?
Аз го защото искам да спре водата. Стойнг. Колко... Супер си. Пази се, дей! Чай се разрука малко. Да може да се чуе играта. Да вас учвам и аз. Ако не се учвам, тривам клипа и тривам си канала. Не знам се. Умри! Майко! Така... Тук има много желязо. Не, аз не намерих много желязо. Не намерих ендърман. Който мисля му пръсна задния кейса. Чай да направя два бъда. Нека не ти пръсне, той твоя. Ко стара, мъжки, аре. Батка. Абе не бе, батка, не бе, батка. Не, батка! Да, то първото човек да си пусна ендър първата. Що да е пъде сега? Рип, брадва. Не би, латка. Не би, латка. Охо. Не си пожелая сняг за Коледа. Ако може да се махнеш. Не си ли в пещера? В пещера съм. Ама то грабе опада като сняг. Не съм си го пожелал. Може ли хелп? Добре. Мали. Какво правиш ти, бе? Ох! Що правиш, бе? Не мене да биеш. Те ми удар. Извинявай. Много смешно, ха-ха-ха. Казах извинявай, госпожа. Помощ! Не, сега идвам. На половин сърце съм. Телепортира се. Намерих много желязо. Трябва да се много желязо да намерих. Ма нямам кирка. Аз съм една каменна и една дървена. Камената я ползвам, дървената не. Опис. Аз си направим... Я остави това. Остави крафтинг тейбъл, си направим печка. Да. Печка ще направим сега. Аз направя печка. Готово. Добре. Ама направи ти, че пък с храна. Да. Не смисъл ти да направя. Не съм мисъл нещо. Така ли? Какво да печа тук? Айрон ще печа. Ще ми трябват 3 айрон. Да мога да взема лаписа. И голда. Ма трябва го открия. И редстон ще ми трябва. Има такова. Обсиден. Я пишете долу в коментарите кое ва кефи. Оцеляването или мини-игрите в фона сервер. Да ти дам. Що крадеш? Айде. Дай на мене! Заповядай. Трябват ми 6. За? Какво ще правиш?
Това микрофон ли трябва да е? На малко съм, няма да ще бъда. Няма да ударам. Не. Я! Така, едно, две. Да питам ли? Да взема ли айрон вече? Да, взимай си. Мерси. Нямам пръчки. Да. Напред. Добре, ще си ги взех. Колко лапи сме тук? 18, 23, 31. Още айрон взема. Намерих някъде голът, обаче го загубих. Той аз не видях първи. Взема малко лапи за иначе имам там с това. С стрелата и лъка. По-скоро с мишаната и лъка и стрелата. И да. Да взема... И храната си забравих при тебе. Да взема... те са тук те. Къде са? Ето. Долу. Ще я сложа махана. Ще ми дадеш малко. Окей. Дай ми търча. Чего шибаш? Дай ти 3. Манче. Аз съм года. Оле. Имаш ли прасичко? Не. Аз съм две. Аймо лук. Бяла? Дай аз. Аз им стрели. Колко се имаш? Аз то взех леко, ти ме ти шибна. Я не да удра. Нещо не правя. Добре, че оставих това. Да вземе тези работи. Да, много ясно. Аз мисля, че не трябва. Аз съм твой прислужник. Какво става горе? Ако трябва да питам. О, лапис. Нищо. Редстоун имаш ли? Да, Добре. намерих лапис. Може да мина! Бегай! Бегай! Бързо! Така... Ау. Диаманти! Да, бе. Да. Скелет! Мамата ти. Лава! Добре, няма да имам при теб тогава. Лава. Значи ето направим нещо. Не бе, идвай. Ще направя и... Между другото май разбрах къде да направя такова портал. Чай да загуба диамантите. Да вземем ли още един? Млъкни! Ма питам нещо! 6 диаманта. Супер. А защо не? Излез, окей. Как изгоря в лавата? Значи аз страдам, тя се смее, тя страда с...
Това е обич. Това е обич вече. Телепортнай се, бързо! Бързо! О, кофичка. Дай ми кофата! Я не съби, бе. Уи. Диаманти! Няма какъв е лапис. Няма какъв. Когато се кефиш на лапис. Няма да ги спа. Уи. Така е! Не бягай! Мерси, чао. Дай ми ги! В меса! Де са? Това за мен. Не си му подаря на мама. Може ли... Ай, лавичка. Не! Що да направи това сега, тъй? Мога да направя такова портал. Или поне... За какво ти е портал толкова рано? Или поне само... Иначе да си направя на кофичка. Добре, че видях мене. Паднах в лавата. Я. Аз ти казах. Аз трябва да се смееш, ти ставаш, аз се смея. Лапис. Ай! Що сега с такъв лош? И ти с такъв лош? Не! Моля се. Мале! Падай, бе. Не, така. Смей се. Как да се пази за собствената ти лава, бе, тъпана? Така става, това е това сега. Това ли искаш? Не можеш. Не! Може да си взема това. Зомби. Помогли ли? Абе! Ой! Лапис! Бум. И то диско много спамяте, Мали. Тази група деп ме добавих, че он се спамя. То се. Имаме 3 минути. За? Да, седих се. Ами... На сега толкова с гайс. Мисля това да е края на клипа. Ако ви е харесало, или поне се надявам да ви е харесало, може да пресете лайк бутона и subscribe бутона и да се абонирате. Да, добре. Да се абонирате с камбанка и ще умря тук. Не! С камбанка можете да се абонирате, ако искате. Ако не искате, да ви гръмне крипър. Ако не искате. Бе, Сашо, бе! Не искате, да. Чао! Чао!